Обрат при действията на майките на деца с увреждания. След като няколко пъти те бойкотираха работната група, изготвяща новия проектозакон за хората с увреждания, протестиращите майки се върнаха на масата за преговори. Те настояват индивидуалната оценка за потребностите на хората с увреждания да бъдат водещи за финансовата подкрепа, а не телковото решение, както е в момента. Не искаме телка да определя доколко човек с увреждане е негоден, а искаме индивидуалната оценка да е тази, която да казва от каква подкрепа има нужда човек с увреждане. И още нещо, ние продължаваме да държим на това личната помощ да бъде регламентирана в отделен закон. Стъпка напред в правилната посока към реформа. Това е равносметката след приключилата работна среща в Социалното министерство. Компромисно решение е намерено и по въпроса за това, коя институция ще отговаря за индивидуалната оценка на хората с увреждания. Отчитайки плюсовете и минусите на всяко едно от двете възможни решения, се прецени, че това може да се извършва и смятам, че има подкрепа за това решение от специално създадени звена в рамките на Агенцията за социално подпомагане, а в средносрочна перспектива да премине оценката към нов орган. Относно финансовата подкрепа за хората с увреждания, работната група е решила тя да бъде индивидуална според оценката на въпросният орган. Така ще се отчита не само степента, но и вида на увреждането. В преговорите участва и омбудсманът Майя Манолова. В известна степен съм обнадеждена от конструктивния диалог, който се водеше, мога да кажа, за първи път на работна група. Това, което на този етап за нас е недостатъчно, е липсата на конкретни мерки, конкретни контролни механизми. Първоначалните разчети на Социалното министерство показват, че за да се изпълнят всички искания на хората с увреждания, ще бъдат необходими допълнителни 110 милиона лева годишно. До 6 август всички предложения за допълнителни промени в подготвеният законопроект за хората с увреждания трябва да бъдат внесени в Социалното министерство. Есента проектите ще бъдат входирани и в Народното събрание за обсъждане.